Здравейте, мили приятели! Магнезият е много полезен за вашият организъм, затова се включвам да ви го представя. Когато работите и правите тежки физически упражнения или релаксирате, магнезият допринася за нормалното функциониране на мускулите и нервите, също може да намали умората. Каталожен номер на този продукт е 121062. Може да ми се обадите по телефона на 0889 да поръчате. Аз съм едноличен търговец Етел Димитринка Благоева тире Диди град Лом. Магнезия предполага удобен начин за достигане на референтните стойности на този жизнено важен минерал, тъй като той е на американската фирма Amway и марката Nutralite предлага над 80 години продукти за здраве. Хранителни добавки. Едно саше осигурява 250 мг магнезий. Магнезия допринася за нормалното функциониране на мускулната система. Той допринася за нормалното функциониране и на нервната система. Освежаващ лимонов вкус има. Удобни гранули, които се разтварят в устата без вода. Идеални за тези, които са непрестанно в движение. Гранулите се разтварят мигновено в устата, правейки ги лесни за поглъщане, особено за хора, които имат проблеми с взимането на таблетки. Удобна опаковка, съдържаща 3 сашета, идеални за раздаване като мостри, особено по време на спортни и локални спортни събития. Чудесен начин за създаване на интерес към здравословните продукти. Средно съдържание на ден, едно саше е необходимо да се приема на ден по едно саше. По всяко време може да го приемате на деня. Това е страхотен продукт и затова всеки има нужда от него. Но най-вече имат нужда хората, които са подходящо за идеални, за спортисти, за мъже и жени, както за хора, водещи активен начин на живот, за хора напрегнати, с напрегнати стресиращ начин на живот, за възрастни хора над 60 годишна възраст, за хора, страдащи от умора и липса на енергия, трябва да приемат по едно саше на ден, за да се осигурят необходимото количество магнезий. Затова ви го препоръчвам горещо. Да се съхранява на недостъпно за деца място и да се приема по всяко време по едно на ден.